Здравейте! В днешният епизод на Гори и Чукари, 16-ти поред, се намираме в село Бов, община Своге, и ще се разходим по вазовата пътека. Минаваме покрай Бовски водопад Скакля и се надявам епизодът да ви бъде интересен. Къде си кире паяк? Да. Как ти използваш да се поработваш, да? Няма проблем. Ай да. Пайко. Да, ай да, вече ще дойде паяк и ще отрасне. Въпреки че е много комерциална тази пътека, е доста красива.
се напред, тъл, че е това тук. Нашата четирилистна детелинка от вазовата пътека. Това е детелинка? Ето Тело за късмет. Хубаво ли е на люката, Тео? Да. Тео, я виж камерата. Помахай на камерата. Кажи здравей. Здравейте. Си изпратиш ли целувка? Здравейте. Нещо малко ми си ни си спи. Дължината на пътеката е около 7 км отиване и връщане. Около 4 часа и половина ни отне да го минем. С времето, което прекарахме в ресторанта, което беше над самия водопад. Много приятна пътека. Въпреки, че имаше много хора по нея и беше късно населена, отново бих дошла. Надявам се и на вас да ви е харесало. А ако не сте харесали все още страницата ми Гори и Чукари, не забравяйте да го направите във Facebook, както и да се абонирате за канала ми. Чао!